Продължавам с предизборната тема. Мой гост е, казах ви, Николай Гюров. Добър вечер, господин Гюров. Вие сте и в момента шеф на столичния район Панчарево. Както казах на зрителите, това е един много апетитен район. Какви хубави парцели, строежи, разрешителни. Но първо кажете за вас. Добър вечер, господин Дренджиев, и от мен. Не бих казал шеф, по-скоро стопанин. С грижата, с която се отнасяме в последните 4 години, по-скоро бих се оприличил като стопанин на нашия прекрасен дом, в който, без никакво съмнение, най-добрия ресурс, с който разполагаме, това са жителите на 10 села. Така, това е голям комплимент към тях. Обаче, вие женен с 3 деца? Да, щастливо женен с 3 деца от една съпруга. Това е важно уточнение, да. Как бе? Така, започнахте като... преди да бъдете кмет на... Вие сте родом от Бистрица, нали? Да, дедите ми, моите родители са представители на 2 от най-големите родове в Бистрица, така че сме си кореняци бистричани, шопи, твърди, самокритични, взискателни, видяли широкия свят, натрупали опит и така с голямо желание се завърнах в Бистрица с амбицията да бъда полезен. Дядо ви какъв е бил? Обикновени трудещи се хора. В Бистрица са били каменоделци и животновъди. По бащина линия са се занимавали с животновъдство, а пък дядо Данчо, светла му памет на майка ми, работи в едно от първите предприятия бояджийски, предприятие Багра. Някога, вярно, че имаше така в София е било много известно. В цяла България. Да. А вие преди да бъдете кмет, с какво си вадехте хляб? След като придобих висше образование, минах през фирма, която се занимаваше с логистика, строителна компания, в която бях на позиция търговски директор. Бяхме представител на голяма компания за сухостроителство на територията на българския пазар. Това обогати моите знания. Разбира се, в малка част отговарях в компания, която внасяше и препарати за растителна защита, така че в сектор селско стопанство, транспорт и строителство имам... Тоест станахте, как да кажа, финансово независим. Това е важно за един кандидат. Това е изключително важно за всеки политик. Като стари родове притежаваме немалко земи на територията на Бистрица. Баща ми дълги години работи в Германия, така че финансовата ни независимост и стабилност дават тази увереност за независими самостоятелни решения и в политиката. Не сте бил обвиняван в конфликт на интереси, защото е важно, когато това е имота, земята на господин кмета, каква регулация, водопровод и така нататък ще минава? Значи, винаги може да се вмени нещо и някой да се чини неговата си истина, но няма такъв тип конфликти. По-важното е защо охладняха и бяха скъсани връзките ви с ГЕРБ. Да не е заради прословутия, като казах, Бистрица, затова се сетих, нали, там бистришките тигри, прословутия стадион. Шегувам се, но защо се разделихте с ГЕРБ? Сега, трябва да кажа, че още в средата на първия мандат имаше сериозен процент на еманципация. Това дали е допаднало на ръководството на политическата партия, не мога да кажа. Имам претенция, че бях най-добрия футболист сред политиците и най-добрия политик сред... Тоест обратното. Тоест ритъл сте с Борисов. Така подавахме си топката в някакъв период, но... В пряк и преносен смисъл. Приключи всичко. Не, аз играех на зеления терен. Така, обичам мъжката игра, твърдата. И когато видях, че този бизнес не е за мен, избрах да бъда политик. Защо се охладиха отношенията ви с ГЕРБ? И де-факто защото Борисов. Винаги съм имал претенцията да представлявам само и единствено интересите на местната общност. Тоест, първата причина, поради която смятам, че заемам и до днес тази позиция, е, че не съм предал хората си. Имаше ли натиск? Тъй като сега говорихме за Хикимян, BTV, познанството му и приятелството му с Борисов.
което сега, както каза Гуев, сега излизат нещата на повърхност. Вижте, позицията на кмета на кметство е незначителна. Тоест там няма разпределяне на публичен ресурс, т.е. там се очаква да не работиш. Там не се очакват резултати и не се очаква кмета да бъде ефективен. Там се очаква да има послушание. Като се обадят, че нещо трябва да се случи, да не възразяваш и да казваш добре началник, добре шеф. Ами аз винаги съм имал мнение, винаги съм имал позиция и воден от принципи и морал съм заставал винаги на страната на претенциите, нуждите на хората, защото на село не е лесно. Ти си сред хората всеки ден, не можеш да се скриеш, а пък и никога не съм имал интерес да го правя. Тоест сте имал илюзията ГЕРБ? Аз смятам, че всеки един от нас в началото имаше. Обаче аз не съм изключение. Вие на балотажа вече за Панчарево успяхте да победите с значителна преднина човека на ГЕРБ. Само да се върнем и да кажете, наистина този район е невероятен. Питах ви за имението на Вълка на брега на язовир Искър. Витушката е кая при вас. Имотите, които трябва да бъдат върнати към магистралата Тракия и изобщо. Няма ли натиск, бих казал, дори от имотната мафия? Разбира се, винаги имало натиск и винаги имало интереси. В края на третия мандат водих битка срещу неправомерно възстановени земи през поземлена комисия и тогава застанах с лицето си, с позицията си и успяхме да се противопоставим на тези лоши практики. Това в Бистрица? Това в Бистрица, да, в качеството си на кмет. Имахме едно много нагло посегателство. Сега се сещам, 2,5 декара в двора на детската градина в Бистрица. Към днешна дата това дело приключи успешно в полза на район Панчарево. Преактували сме, съставили сме нова скица, така че бистричани всъщност са обезпечени с терен и идните поколения ще имат къде да разширяват сградния фонд, тъй като нуждата осезаема. Какво ще стане с незаконния строеж на Вълка, Гайтански Вълка, на брега на язовира? В момента има издадена заповед на главния архитект на град София, която се обжалва по съдебен ред. Но тук интересно е нещо друго. Това е обект от първата категория. За представителни нужди на министър-председателя, на президента и на председателя на Народното събрание. Това е в изключителните правомощия на министъра на регионалното развитие и благоустройството. Това е територия, която попада в 3 общини – Ихтиман, Самоков и Столична. Изцяло е в прерогативите и правомощията на областния управител. Нещо повече, в 2 области е София град и София област. Отново областен управител. ДНСК. И всички се скриха зад широките плещи на кмета на район Панчарево, който трябваше да състави първичния документ и да установява има ли незаконно строителство или няма. Онова, което законодателя е предвидил, ние го свършихме. Това мога да кажа по този въпрос. Какво казвате по този въпрос? Че всъщност страхът е голям и зависимостите. Аз мисля, че това не е тайна за никой. И няма да очуда уважаваната аудитория, ако кажа нещо различно. Никой не очудва, че в България има зависимости. По повод кандидатурата за София град. Преди 8 години на един важен, значим национален форум аз казах, че връзката между изпълнителната власт и водещия бизнес е много сериозна и нито имаме бизнес, нито имаме държава. Връзката между медиите и изпълнителната власт също е много силна и връзката между изпълнителната власт и спортните клубове, за да владеем фенските маси. Тоест, когато трябва някой да атакува белия автобус, да може да го прави успешно, когато някоя агитка трябва да отиде пред някоя администрация кресливо и силово да влезе да го направи успешно, това не е тайна за никой. За това и Световната банка, Европейската комисия казват какво се случва в България. В редица класации няма смисъл сега с вас да се разпознаваме. Тоест не сте изненадан от казуса Хекимян? Разбира се, че не съм изненадан. На по-ниско равнище, какви са проблемите? На този иначе толкова...
този район, Панчарево, освен на хората, които са родени там и имат имоти, цените са фантастични в момента. Там. Как се съчетава това с липсата вие да построите, да направите един асфалтов път? Ние много пъти в това студио сме говорили дали не трябва да има по-силно самоуправление, властта да бъде при хората, те да определят и кмета, и полицейския началник. Господин Дръмджиев, много важен въпрос. В крайна сметка, в основата си всички политици, които искат в съзвучие с проблематиката и с широката публика, казват, ние сме за децентрализация, ние искаме повече правомощия за районните кметове. Дори слогана беше "Влизаме в кварталите". Аз предлагам да направим рубрика с вас "Влизаме в кварталите", за да видим какво успяха за 4 години да направят от това. Нищо. Ами, разбира се, че всеки зрител го вижда. Да, приоритети и след околовръстния път приоритетите рязко стават различни. Тоест, това са зони с нисък обществен натиск. Това, че 20 човека ще излязат в най-голямото българско село да протестират, няма да промени вота за Московска. И те това го знаят. Тоест, ако някъде ще урежат ресурс, те ще го направят успешно на село. Не само така. Дори и в София районните кметове, които не са приятели на ГЕРБ, се оплакват от това. И с основание. Знаете ли, има толкова качествени районни кметове, лидери. Аз мисля, че сред тях можеше да се потърси потенциалния кандидат за кмет на града. Защото там има кметове с авторитет, опит, безупречна репутация. Тогава защо хикимя? Има колеги, които могат. Ами знаете ли, ако някой иска служебно да загуби матча, можем да поразсъждаваме и по тази тема. Борисов отрича, че това е уговорка. Вероятно е така. В неговите очи. Това е неговата теза. А какво мислят софиянци? Вижте, на града му трябва смел, отговорен човек, реформатор, който достатъчно добре познава кръвоносната система на този град. Градът е прекрасен. Града не бива да се усъкътява отново и отново. Нали, днес всички говорим с носталгия за плана Мусман, казваме как ще развием зелените клинове, как ще спрем презастрояването. Къде бяха в периода 2007-2009, тогава, когато се изработи последния общ устройствен план? То е основният закон в града. Защо сега отговорно не предложим на законодателя да намали коефициентите на интензивност, плътност, кота, кинт, било? Защо? Това можем да го направим и сега. Знаете ли, да направим един своеобразен преглед на онова, което успяха да направят в Любляна, Загреб, Будапеща, Братислава, Прага, дори Букурещ. За този период от време да направим качествени анализи по макропоказатели, какво успяхме да променим в София и какво се промени навън. Къде сме ние днес? Ние сравняваме София с София от 86-та, от 76-та, от 90-те. С кого се сравноваваме? Какво успяхме да променим? Без съмнение, в града се случиха не лоши неща. Града е една идея по-добър, но с тези милиарди, които се наляха, то щеше да бъде срамота, ако и това не беше станало. Ще ви поканя след изборите, защото казахте нещо много интересно. Можеше да бъде намерен реформатор. Вие реформатор ли сте? И така да завършим. Категорично. Какво, например, бихте реформирал? Административната тежест и невъзможността на районните кметове да бъдат ефективни и да бъдат полезни с решенията си към днешна дата. Тоест по-малко държава. В лошия смисъл на думата. Категорично.